Политолозите Христо Панчугов и Стойчо Стойчев със студиото. Добре дошли на двама ви разговора. Ни започна още по време на репортажите, но все пак да продължим. Може ли да говорим за някакво противопоставяне Цветанов, Борисов и Сидеров, Симеонов на този етап? Вижда ли се такова? Към вас, господин Следващата. Господин Панчугов ви дава правото първи да говорите. Ами, аз не виждам да е имало никога каквото и да било противопоставяне в рамките на партия ГЕРБ. Ясно е кой е лидера там и когато се заговори за някакъв вид вътрешен преврат или нещо такова, обикновено се цели привличане на медийно внимание с псевдоекспертизи, ако искате дори. Защото... Слушай, дойде от Волен Сидеров обаче, защо? Какво трябваше да разсее, какво трябваше, на къде трябваше да насочи? Ами в момента, как да ви кажа, много е комфортно за премиера Борисов, пък и за Цветан Цветанов да се гледат сирите и скандалите в съседския двор, т.е. в малката така наречена коалиция между Валери Симеонов и Волен Сидеров. И по някакъв начин, ако искате, реверанс се прави да прехвърли малко топката от другата страна. Да. Да. Защото тези скандали всъщност изтощават малко или много. Те мобилизират внимание, мобилизират, ако искате, дори подкрепа на база поляризиране на някакви позиции до един момент. Оттам нататък се изтъркват скандалите. И дори най-смешният водевил започва да дотяга в един момент. Те между другото вършат доста добра работа и на самата партия ГЕРБ, защото вместо да говорим точно за оставките и за това дали те ще бъдат оттеглени или не, ние пак тръгваме по стария рефрен. Борисов и Цветанов гледат сира в двора на комшиите, комшиите се скубят за косите, кервана си върви, да цитирам тук опозицията, а пък камилите се сменят. И така, не знам до кога ще продължава това. Може би докато всички вкупом се отвратим напълно от политиката. Ние с колегата сме политолози, би трябвало това да нас да не е професионален интерес. Но честно да ви призная, като гражданин, на мен за да ми писва, защото... Един и същи рефрен, да. Един и същи рефрен, банален до болка. Меко казано ни взимат за идиоти. Имаме нов елемент обаче. Дайте нов елемент да обсъждаме. Цели три оставки наведнъж. Това е нещо ново за българската политическа сцена. Липсата на въображение наистина почва да става потресаваща, така или иначе. А бих искал в някакъв момент да се опитат да ни изненадат все пак с промяна на стратегията. А тук всъщност това напрежението, за което се говори и скандала, за който стана дума, вече идва не от сблъсък между Борисов и Цветанов, то идва от едно притеснение в партия ГЕРБ, което тече от една година насам. Притеснението е, че изведнъж практики, които до този момент са били някакси приемани за нормални, в българската политика и българското общество, ще бъдат прекратени. Кои практики? И всъщност протеста... вие разбрахте ли защо се подават тези оставки? Защото аз лично не разбрах. Да, политическа отговорност, между другото... Политическа отговорност може да значи всичко. Всъщност това е отговорност за начина, по който се стопанисват пътищата. Това е политическа отговорност за начина, по който се разпределят публичните плащания, когато става въпрос за инфраструктурни проекти. Това е политическа отговорност за самия факт, че контролните органи не могат да въведат някакъв ред. За какво точно е? Очевидно, за трите, тъй като трима министри. Ние можем само да гадаем, тъй като както стана ясно и от изказването на господин Борисов, днес той всъщност проблем не вижда. Каквото и да значило политическа отговорност, тези министри ще я поемат. Тоест, аз не очаквам от тук нататък да започне някакси промяна на тази ситуация. Не, който и да стане министър, ще прави същото. Тези трима души за смъртта на други 17. Не, искам надоваване... Не са пряко виновни за това. Не казвам това. Поемането на политическа гора трябва между другото трябва да разделим въпроса за вината не? И въпроса за отговорността. Добре. Това е категорично. Оттам нататък обаче, когато става въпрос за проблеми, когато става въпрос за носене на политическа отговорност, тя изисква да води със себе си и политически решения на тези проблеми. Тоест промяната на един министър с друг министър би следвало да носи със себе си и план за това как тези проблеми, които са довели до оставката и поемането на отговорност на предишния, ще бъдат решени. Ние до този момент такова нещо не сме видяли. Очакваме от новите лица. Което потуши напрежението, защото в партия ГЕРБ се успокоиха, че всъщност всичко ще си продължи по-старому. В този смисъл няма да има нарушаване на техния рахат, като сме почнали да използваме този език днес. И оттам няма и конфликт между Бойко Борисов и Цветан Цветанов. И всичко се успокои, защото се появи президента, който каза, че няма никаква нужда от избори и то в близкосрочен план, така че всичко е наред. Продължаваме да гледаме господин Стойчев, това, което вие казахте, че ви е омръзнало, но продължаваме да го гледам. Защото няма нови лица на хоризонт. Породиността на цялата ситуация се подкрепи от това, че всъщност напрежението, което се създаваше привидно от управляваща коалиция в последните дни, беше дали ще се събере мнозинство, за да минат оставките. Ако искате дори от репортажа, който излъчихте преди малко, премиерът го съобщи като новина, че е събрано мнозинство да минат оставките, което е толкова абсурдно нещо. Нали?
премиерът едва ли не с някакво такова облекчение казва, ето най-накрая скълъпихме мнозинството, събрахме го, за да минат тия оставки, че иначе щяха да си стоят тук тия министри и какво щяхме да правим. Нали? Виждате колко е абсурдна ситуацията. Иначе колегата е напълно прав. С персонални промени не се решават системни проблеми. Проблемът с българските пътища и въобще с начина, по който се управляват обществените процеси в България и се разходят публичните финанси, е системен. Грешната система не се оправя като смениш бушоните. Като смениш бушоните, тя просто зацепва отново и продължава да върви. Да, системата не може да бъде оправена за един ден, така че дори малкият жест от това да поемеш отговорност, пак е нещо. В тази тема. Тогава не правете заявка, че ще оправите системни проблеми с персонални рокади. С персонални рокади, между другото, може да се постигнат други неща, каквито аз виждам, че се постигат в момента. Тези три конкретни нови назначения всъщност показват, че позициите на Владислав Горанов като силният човек в рамките на третия кабинет на Борисов продължават да бъдат, ако не също толкова силни, то вече още по-силни от преди. А след като силният човек в третия мандат на Борисов е Владислав Горанов, това означава, че мостовете към ДПС, които се проправят, са още по-стабилни. Така че може да очакваме в бъдещето още по-голяма маргинализация, ако не на целите Обединени патриоти, то поне на Валери Симеонов и на ФСБ оттам, и да се търси подкрепа в ДПС. Единствената неизвестна в този... Какво положение, че Карадайъ излиза от парламентарната трибуна и каже, че липсва всяка демокрация, че всичко е разрушено и че трябва да започне да се гради наново. И те ще строят заедно. И ще започнат да я градат наново. Българският парламент, мисля, че има достатъчно доказателства, че когато политиците от трибуната говорят едно и заявяват едно, всъщност имат предвид нещо друго. Или ако искате политиката на изтока, ние сме, може би, част повече от източните общества, отколкото от западните общества, е политика на фасадата. Демонстрират се едни неща публично, говорят се едни неща публично, а всъщност ние зад завесата, зад така отворените прозорци и врати, през които ни наблюдават останалите хора, си решаваме нещата между нас. И как се решават нещата? Както ние виждаме, че нито БСП, нито ГЕРБ, всички като чуят за ДПС, дигат ръце и казват, не, съкън, не може, там не, с тях не. Разбира се, защото е публично вредно да се афишира такава връзка между ГЕРБ и ДПС. Е публично вредно за ГЕРБ. Но от гледна точка на управленската логика, или ако искате от гледна точка на предвидимостта на управлението, това е най-разумната, ако искате, политика, на която ГЕРБ може да търси в момента подкрепа на ДПС. За да може да защото патриотите са непредвидими. За да изкарат целия мандат. Така ли към това ли се стреми Борисов? Ще иска ли да изкарат целия пълен мандат? Трек. И вижте, то е естествено тежнение. Колкото и да се упражняват по смятане на избори, всички станаха експерти по печеленето на избори в България, по коментиране на електорални нагласи, очевидно. Но така или иначе, в крайна сметка, никой не може да предвиди истински една потенциална ситуация с избори, вследствие на което е естествен стремеж на всяка власт тя да продължи своя мандат максимално дълго. Всъщност, другия източник на напрежение в тази ситуация беше на ФСБ и Валери Симеонов лично, които си дават ясно сметка, че участието и продължаването да участват в един подобен кабинет, води до тяхното обезличаване и води до загуба на потенциални гласове и до загуба на подкрепа. Поради което всъщност видяхме една изключително остра декларация миналата седмица, която обаче явно беше туширана днес. Тоест, желанието да се продължи тази управленска сглобка, желанието да се продължи мандата на това управление е по-силно от всичко друго, както в малките коалиционни партньори, така и в ГЕРБ. Това колко ще продължи и кога ще видим следващото сътресение, което ще подложи на тест подобна управленска формула, е трудно да се предвиди. Очевидно, те се случват през седмици последния месец. Така или иначе, но към този момент това беше единственият сериозен източник на напрежение за управленската коалиция, който очевидно беше туширан на провелия се коалиционен съвет. В този смисъл някаква стабилността, така наречена мнозинството. Днес ли имате предвид коалиционен съвет? Защото ние си спомняме, че миналата седмица имаше такъв, след което Волен Сидеров не влезе в пленарната зала и не изчете декларацията. Иначе изглеждаше, че са се разбрали и че всичко е наред. Та и днес. Значи всичко е въпрос на преговори и на пазарлък, очевидно, в това управление. То тази тенденция всъщност е характерна за последните няколко управления на Бойко Борисов, тъй като липсва ясна политическа цел, а решенията биват вземани адхок, биват вземани съгласно съобразно конкретната ситуация и в крайна сметка те се обославят единствено и само от въпроса за това какъв е размера на компромиса, който може да бъде. Също така във всички коалиционни управления, които сме имали, защото едва ли едно коалиционно управление? Не, не точно така. До сега поне коалиционните партньори имаха достоинството на някаква така равнозначност и равностойност в рамките на коалицията.
В момента тези междуличностни боричкания между Симеонов и Сидеров преповтарят сюжети от Патиланско царство. Патиланците нещо се карат, идва баба Цуцолана Бойко Борисов, раздава 2-3 шамара, после излизат, хванати за ръчичка и казват, нали, уважаема другарко, ние повече няма да правим така. До момента, в който Бойко Борисов си обърне гърба и те пак почват нещо да се скубят, да се подритват и да се щипят. Въпросът е, че за този сюжет всъщност се изпълнява една, бих казал, пълномащабна стратегия, която беше трасирана от Ахмед Доган в неговото многогодишно изказване, когато той каза, между другото, неща, които в момента президент Радев преповтаря, пак от вашия репортаж видяхме, че няма ресурс за предсрочни избори, че никой няма интерес от тях. Това всъщност са думи на Ахмед Доган. И Румен Радев едва ли не преповтаря неговите аргументи в момента. А той стига до същите заключения, но 8-9 по-късно. До същите заключения, в момент, в който очевидно и с тези персонални промени, и с различни жестове, политически, публични, неполитически, се върви, може би, към нов формат на управляващо мнозинство, в който, да кажем, патриотите ще излязат или ще бъдат маргинализирани под някаква форма. Говори се в Атака, че някакви процеси текат да се смени воля и Сидоров с някой друг, но това няма всъщност голямо значение. Всъщност, идеята и планът е... Чакайте, че вие сега тук казвате ми новина, че идеята, Сидоров трябва да бъде тя така. Не е ли волен Сидоров? Само казвате, че Борисов ще бъде... Еми, господин Лазаров на какви форуми ходи в Русия, с какви хора в Русия разговаря и къде се появява? Най-малкото това вижте в последните дни. Като цяло или ще го сменят по някакъв начин господин Сидоров сигурно, или нещо друго се случва там. Ние всъщност не знаем, няма как да разберем, но поне такива сигнали има публично. Което според нас сигурно означава, че тази коалиция няма да съществува в този вид. Ту не е. Единственият така по-балансиран партньор в цялата малка коалиция е ВМРО, който и Каракачанов, който нали, поне към момента не дава признаци си загубил разсъдъка съвсем. Но цялата тази мелодрама от последните месеци, бих казал, ако не и повече, цели точно това, да дискредитира патриотите като нормален политически партньор в рамките на полицията. Като кажете, така, те сами се... Те нали сами го правят, никой друг не го прави. Абсолютно никой друг не ги. И в крайна сметка да получим някакъв вид нова коалиция или пък така нареченото правителство на малцинството на ГЕРБ, което е подкрепено от динамично парламентарно мнозинство, каквото помним от 90-те години. Въпросът е колко дълго може такава формула да оцелее правителство на малцинството и тя какво всъщност ще цели? Избутване до следващите избори, европейски до година и местни, в които така да има някакво ново преброяване? Ще цели, ако искате, администрирането на публичните и бюджетни финанси на европейските фондове. Това целят българските партии в момента, как да преразпределят баницата, кой да реализира проектите, кой да взема поръчките и това интересува българските партии през последните 20 години, ако не е повече. Къде е БСП на този фон? 20 депутата в парламента, които все пак ще осигурят мнозинство, защото ако не искаха да осигуряват, просто нямаше да влязат в парламента и се събират на разни тимбилдинги, в които обсъждат какво да правят. Защо? И доколко сериозен подобен вид опозиция? Ами не е сериозен подобен вид опозиция. Сега, в смисъл, трябва да се отбележи все пак, че БСП през последната година успя да събере подкрепа, която изравни до някъде нейните електронните нагласи с тези на ГЕРБ. Но в ситуация, в която всъщност имаме публични скандали и разпад на държавността през седмица, това опозицията да не успява да се позиционира като истинска алтернатива на управлението. Напротив, тя изглежда като част от същата сглобка, изглежда като част от политическите партии, които са повече заети с това да пазят статуквото такова, каквото е то в рамките на този парламент, отколкото всъщност търсеща истинска промяна. Няколкото беззъби вотове на недоверие, които бяха минали, провала на БСП всъщност да представи каквито и да е смислени доказателства за своята политическа алтернативност и както и невъзможността в тази конкретна ситуация с три оставки и с липсата на ясно дефиниране на проблемите в Бойко Борисов, тя не може да някакси да се позиционира като смисления опонент на господин Борисов, показва достатъчно за начина по който се мисли. Всъщност БСП в момента се е взела да
максимизира подкрепата си, такава, каквато тя е традиционно за, за политическата партия, без да се опита в никакъв един момент да надскочи себе си, без да се опита да заяви истински, че започва да... Не, партия, която започва да се промени. Тази подкрепа обаче и защо трябва точно в момента да я събира? Очевидно се готви за нещо. Нали? Не битката е за това, кой ще прави следващото управление с ДПС, ако мога да профанизирам тази тема толкова. Големия проблем наистина на, на БСП не е моделът, по който ГЕРБ управлява. Големия проблем на БСП е, че не са те в опозицията да управляват по същия този модел. Това е. Корнелия Нинова просто завижда, защото не е там в момента тя фактора, който да разпределя порциите на финансиране. Тъпота е логика, и да определя за всеки един може да се каже. Тоест, ние не можем да си намерим политик, на който да повярваме. Да, така, не, не, че не можем. То вероятно има, може би не сме го видели още, но какво излиза? Че към когото другото... и да погледнем, вие казвате, а не, те там искате ни пари, едни фондове. То изобщо. Хората, с които разговарям, между другото, които търсят такава алтернатива, ми казват, че единствената такава, която в момента виждате, е президента Радев. И като нищо. Цялата тази работа умишлено да се прави, за да се избутат наистина хората, които са се отвратили от политическия естаблишмент, от поредната доза нов политически елит, който има в парламента, да се насочат към президента Радев, който между другото доста се окупити. В началото на мандата така се луташе, може би, наляво-надясно, сега доста така, как да кажа, ефективно напипва болните теми, успява да говори с езика на народа неща, които хората на масово ниво си мислят. И все пак се погледа му на по-заден план, което може да помогне. Много харесвам политик, да, забележете. Което може би, факта само да кажем, че съпругата му е на малко по-заден план, може би помогна в някаква степен. Ами че не, не само съпругата му, той започна вече да има и адекватни политически изказвания, послания, които прави. В началото бяха доста извън контекста, в момента доста добре се справя. Съгласен съм, че говори популистки. Но пък в крайна сметка политиката в България е силно популистка и който не го прави, очевидно рискува да бъде маргинализиран. Европа в момента и не само в Европа, виждам. Да, има такава вълна. Mm-hmm. И Тръмп говори популистки, Орбан точно говори популистки. Кой ли не говори популистки вече? А Путин винаги е говорил популистки и е действал популистки. Ако наблюдаваме Ердоган, нали, той е образец всъщност и родоначалник на популизма в нашите географски ширини. Още като кмет на Истанбул. Всъщност моделът, по който Борисов се развива, е моделът на Ердоган, не на някой друг. Коментирайте оценката обаче на президента Плевнелиев по отношение на Радев. Той каза, че той е нула в международен план. Доколко може тази оценка да бъде реална и всъщност защо се появява Плевнелиев в момента и се намесва в за пореден път с поредната атака по отношение на сегашната президентска администрация? И за мотивите на Плевнелиев да говори точно в този конкретен момент не мога да говоря, но така или иначе всъщност оценката му е в някакъв степен основана и на последните... Вижте, президента Радев така или иначе не водеше последователна външна политика, откакто той е избран. Първото му изказване, ако си спомняте, всъщност беше насочено към среща на върха на НАТО и всъщност беше насочено към премахване на санкциите срещу Русия. Това някак си не говори за ясна външнополитическа ориентация, също така не говори и за някаква подреденост във външнополитическите послания. Той обаче няма и тази цел в момента. Очевидно в България има доста сериозен разпад на институционалността. А президента, като мажоритарно избран, винаги има много сериозно ниво на доверие. В този смисъл от него се очаква и това, което самия Плевнелиев даде сигнал, че може да се случва в България, президента да бъде много сериозна заявка за дневен ред, за посочване на реални институционални проблеми, както и за опита за тяхното решаване. Дали и как Радев е... Имате предвид, че Плевнелиев по негово време е бил сериозен фактор, който е поставил на дневен ред основните теми. Това искате пъти, да кажете. Да. Не дали ви разбрах правилно, знам, опитам няколко за това. Няколко пъти показва, че всъщност президентската институция може да бъде доста сериозен играч в българския политически дебат. Дали и как президента Радев успява да се справи с тази задача, вече е малко по различен малко въпрос. Малко рано е, само 2 години са минали, така че... Имаше доста неадекватни намеси, наистина, както каза и колегата. Имаше също така и напипване на доста болни за обществото теми. В тази конкретна ситуация той е доста умерен, което не е характерно за него като цяло. Но и той напипва сериозността на проблема в този сериозност, която е свързана с липсата на решение и на даване на ясна политическа визия за това как се излиза от подобна ситуация, а не просто проблем на няколко оставки. Продължаваме ли да гледаме атаките обаче и противопоставянето между Дондуков 1 и Дондуков 2? Всички тези истории покрай катастрофата с
бащата на президента и човека, който е бил с тротинетка, което въобще не трябвало да бъде на пътя, но както и да е, в крайна сметка разиграхме една драма, която изгледахме от началото до края, пък вътрешния министър си отида, някой казва, че е заради това. Да, ще продължава ли този сериал? Разбира се, и вие много хубаво преливате темата, защото ще се съгласа с Плевнелиев. Сега дали е кръгла нула външен политически план, не знам, но очевидно външната политика не е интересна за президента Радев. И той никога не е казвал, че ще му е интересна тази политика, за разлика от Плевнелиев, който имаше активна външна политика някаква, или поне позиции, които защитаваше на всеки възможен форум, на който можеше да го прави. Президентът Радев дойде на този пост и влезе в политиката с ясна идея, и тази ясна идея не е да бъде президент, не е да води външна политика, а да бъде алтернатива на Бойко Борисов, да бъде алтернатива на ГЕРБ, вътрешно политическа, и да прави собствен политически проект. И заради това не само ще бъде неактивен външно политически, но ще продължава и остро да се конфронтира с министър-председателя, за да могат хората да припознават него като алтернатива на управляващо мнозинство. Не е ли в обратната посока обаче? Не е ли от посока ГЕРБ или хора от ГЕРБ към президентството, не от президентството? Не, по-скоро ГЕРБ реактивно действа. Реактивно реагира, което пък вече създава друго впечатление. Според мен част от проблема е факта, че и двете страни действат много реактивно. Всъщност липсва като че ли цялостна политическа стратегия, която е свързана с истински институционални проблеми. По-скоро наблюдаваме възникване на ситуация, около която се избистрят позициите на двете страни и те неизменно влизат в конфликт, просто защото това е политическата стратегия на двете страни, те се позиционират. А гражданите наблюдават и се избират страна. Добре. Да, всъщност и не случайно езика, на който се говори, е такъв твитист. Включително да и сега отговора на президента Радев, който всъщност пази институцията, не беше много опазващ достоинството на самия Плевнелиев, ако върнете репортажа. Защо в края да не беше? Той каза, че когато човек сам не може да си запази авторитета, е хубаво другите да му го пазят. Какво обидно? Ами най-малкото е снисходително. Извън всичко останало. Но така да е, пак казвам, че езика не случайно е такъв. Той цели се политическо шоу, а не някаква политически смисъл. И това някакси е най-тъжното заключение, което можем да направим. В цялостно в този парламент, както и вие казахте преди малко, липсват хора, които да се опитват да търсят политическия смисъл. Липсват политически формации, които да са изградени около политически цели. Но за момента, според вас, се разбират, въпреки че очаквате съвсем скоро да има преформатиране. Благодаря и на двама ви. Стабилност все пак е мотото на това управление. Много беше интересен разговор за мен. Казахте доста неща, върху които трябва да поразсъждаваме и в следващото наше предаване. Още веднъж ви благодаря, Христо Панчуков и Стойчо Стойчев на гости и в студиото. Иначе превозвачите застанаха за подали оставка транспортен министър Ивайло Московски. Въпреки това приеха решението му да се оттегли и обявиха, че дават вот на доверие на новия кандидат за поста.